Павча, къде има яйчице? Не взимай червените яйца сега. Те пак ги слага. Браво! Те цапай се, мама, цапай се. Павча! Какъв цвет правиш, мамо? Това какъв цвет е? Син? Синьо! Това е оранжево. Браво на детето, браво! Браво на Павчо! Полека ще сипиш боите. Браво на Павчо! Оставяме без сини яйца. Той вече ги прави карашик. Карашик ги прави. Павча, какво правиш? Правиш яйчица? Сутринта излизам с АМГ 63. Но съм с континентал Бентли. Вечерта с компетишъна ми M3. Браво на Павчо! Облече се в MD. Живота има бедни и богати. Има много шмаки, има и тарикати. Знам добре порасна в клените.